И така, към генерал Атанасов и трусовете на политическата сцена. Най-напред това, с което започнахме разговора и с Лили Павлова. Възможен ли е експертен кабинет в рамките на този парламент? Много се говори и за това, че когато мандата стигне до Патриотичния фронт, след като и БСП и ГЕРБ казаха, че ще върнат мандата, е възможно Каракачанов и Симеонов да опитат такъв ход. Всичко е възможно, зависи от това какъв е плана на Бойко Борисов за връщане отново във властта. Ако това му влиза в плана, може да се състои. А отделно от това, Патриотичния фонд показаха, че могат да правят публичен пиар през парламента. Защо да не си направят такъв? Иначе... Не, аз питам сериозно. Вие ще подкрепите ли такъв вариант? Не, нищо не подкрепя. Защото иначе така безвреме, ето като че ли ще се удължи, пък не е хубаво посред зима. Да, така е. Вижте, в този парламент от една година, това го казвам сериозно, от една година има една опозиция. Това са депутатите на ДСБ и на Гражданския съвет в бившия реформаторски блок. Всичкото друго е имитация и задкулисни договорки. Така, докато че нищо... другата част от реформаторския блок е в правителството. Така да, беше. Така е. Така разбира беше. Се. Преди една година се разделихме. Между другото, не ми е удобно, защото ме касае мене. Хората забравиха. Аз преди една година подадох оставка като председател на вътрешната комисия в парламента заради несъгласие с политиката, която Борисов води в този сектор, за това, че го отдаде под аренда, под наем или не знам си какво на бившата групировка Мултигруп или както аз се наричам Сарайска глютикарска групировка и стигам до тук. И така, нека да кажа две изречения преди това. Миналата седмица Борисов загуби изборите. Не се е оттеглял обаче от властта и не е това намерение. Той има собствен план как отново за трети път да се върне във властта. Между другото, този човек до сега има 4 мандата някакви във властта и всичките на половина оставени. 2 половин мандата като кмет и 2 недоизкарани мандата като премиер заради личната амбиция. Въпрос обаче, вие не сте ли доволни всъщност от този сценарий? Вие в началото говорихте за 2 години хоризонт на кабинета. Вие ето говорите за концесия, отдаване на службите за сигурност и така нататък. Всъщност, вие когато тази седмица гласувахте оставката с така удоволствие или с злорадство ли я гласувахте, с притеснение или с тревога ли? Вижте, човек като мене и моите колеги не може да бъдем доволни, когато БСП зачерняват гребените. Това не може при нас да се случи. Ние си имаме принципна позиция по отношение на... Дали нямате заслуга и вие за това? Ето Борисов казва, предадоха ни партньорите. Иначе, кой кого предаде? Така казва Борисов. Така ли? Него вече са го предали. Всички са виновни, само той е в бяло. Цял живот това гледаме. Между другото обаче, българите след дълго мислене, 10 години, разбраха, че всичките тези негови театрални постановки, всичко това се прави с цел да консумира еднолично властта. Само с това се занимава. Защото, използвайки езика на най-известния съвременен философ в България, Ахмед Доган, основната цел на Борисов е той да разпределя порциите в тази държава. И отново, виждайки, затова исках да ви върна назад и да ви кажа, Борисов още в началото на лятото знаеше, че ще загуби изборите. Как? Той ще ги загуби. Имаше информацията. Аз от него го знам. Това няма да влизам в детайли, не е удобно. Той в началото на лятото ви е казал, Атанасов, знаеш ли, че аз ще загубя изборите през есента. Да, той каза на първи тур не може да спечели изборите, на втори тур не може. Те имаха кандидат тогава. На втори тур не мога да взема повече от 1 300 000 гласа. Да, от него го знам това. Той беше... Това всичко сега е игра, така ли? Оттам нататък всичко беше негов сценарий, негов план, как да се случи така, че при тази загуба той да не е виновен, а да е допуснал грешки. Ама сега малко гадаем. Той при положение, че е знаел, че шансовете са такива, тогава защо примерно не е издигнал по-избираем кандидат? Защото... Ето всички казват, че господин Цачева не беше най-така ентусиазиращия избирателите. Аз изразих добре, кандидат. Може би не сте ме чули. Той щеше да загуби изборите. Камо ли с който е да е било друг вътре в партията? Той самия. Да. Той щеше да загуби. Той като кандидат за президент, точно не съм ви разбрала. Това е истината. Той знаеше какъв ще е резултат. И не случайно ние, ако се върнете август, септември, видите какви интервюта сме давали с Радан Кънев и колегите, ние още тогава казахме, който е на балотаж срещу кандидата на ГЕРБ, печели изборите.
независимо кой ще е кандидат. Така. Трябва да се занимавате с социология. Изяснихме се с това. Политиката много не ви върви на вас в ДСБ, обаче вижте, социологията явно ви се отдава. Политиката задължително, човек, който занимава с политика задължително, постоянно трябва да мери обществения пулс. Какви са настроенията на хората, дали губи, дали печели доверие, защо губи, защо печели доверие. Борисов, аз знаеш в началото на лятото, че много сериозно е накърнил доверието на хората. Да не употребявам думите, които той използваше, но казваш, всички ще се обединят срещу мен и така се случи. Заради политиката, която води, хората разконспирираха в крайна сметка след толкова години, театър от негова страна, разконспирираха този човек защо иска да консумира властта. Заради да разпределя порциите на много, в много тесен кръг от хора. А вие кога го разбрахте, господин Атанасов, това? Когато участвахте в правителството ли? Преди това, когато казвахте, ние кабинет с премиер Бойко Борисов няма да подкрепим, нали го казвахте? Така беше, да, разбира се. Не греша. После го подкрепихте, пък Лукарски каза, и това беше трик, да говорим по този начин. После имахте министри, вице-премиери. Да, така е. Как да кажа, тежко кога отворихте очи? Тежко ми е да ви да слушам тия въпроси. Защото аз съм се бунтувал през цялото време, но съм лоялен човек. Две бяха причините онзи реформаторски блок, който създадохме 2013 година, да влезе във властта. Едната причина беше, че след изборите трябваше да се създаде правителство. В противен случай влизахме в улея на постоянните избори и всичките обвинения, както последствие се случи за други неща, всичките обвинения щяха да бъдат върху нас, че сме национално неотговорни, че сме дестабилизирали държавата, като сме отказали да влезем в правителството. Така че скребя зубами, използвайки този. Влязохме във властта. И втората много важна причина, може би никой не е казвал до сега, но трябва да се казват истините. Трима от нашите четирима министри предварително, еднолично, се бяха договорили с Бойко Борисов да станат министри в това правителство. Кои са тези министри и как така се... Не, няма да им зреждам имената. Трима от четиримата. Не, кажете, сега това са сериозни неща. Трима от четиримата министри са се договорили... Кунева, Лукарски и Москов. Така, предварително и се бяха договорили да станат министри в правителството. Кого? На Борисов. С Борисов лично. С Борисов. Срещу да, разбира какво? Се. И също това да получат министерски пост. А вие тогава знаехте ли го това? Не, аз не съм. Към него момент съм усещал управление. Отношение не съм знаел. Защото иначе веднага конкретно питаме, какво сте правили тогава вие там, защо подкрепяхте това правителство с тия задкулисни договорки? Малко ли е това, което ви казах? Ами не е малко. Никак не ми е леко за всичко това. И аз се давам сметка, че ние получихме укорите на нашите хора, особено в ДСБ, за това поведение. Тоест, личните което... договорки на трима души, както казвате вие. Не заведоха във властта, така е. Да, са ви завели при ГЕРБ. Да, и вижте... Не звучи сериозно това, извинявайте. Цял то... реформаторски блок. Събрахте се, подписахте споразумение, казахте вървим в една посока. Са... И изведнъж някой ви завел двама там. Двама председатели на големи партии и един зам-председател с ранг на председател. Това са хора влиятелни, които участваха в вземането на решенията. И разбира се, водени от личния си интерес. А кога разбрахте, че те, това е така? Другото... Кога разбрахте за тези договорки? По-късно съм разбрал. Сега не помня точно момента. Аз се обаче, нали, не бягам от отговорност, казвам ви истината. В крайна сметка, последствие, когато ние взехме решение да оттеглим подкрепата си ДСБ и Гражданския съвет, да оттеглим подкрепата си за правителството, това беше и една от причините, че Борисов на практика взе при себе си заложници от реформаторския блок в правителството. Те се превърнаха в негови наемници там вътре, за да използват политическата сила за едноличната му власт. За същите трима души ли говорите, взети като заложници? Да, те после бяха четирима. Един от тези министри, не че стана случайно министър. Това е, нали, да не увизам се в детайли, що така се случи. Смисъл случайно, че предварително не е бил договарен. Помня тежките преговори тогава с ГЕРБ. Помня как в няколко момента те бяха абсолютно на кантар, почти се бяха провалили. Помня, че Москов тогава вреше и кипеше в идеята да защити интересите на реформаторския блок. Да защити своята договорка с министър-председателя да стане министър. Не знам. Съжалявам. И аз съжалявам. И мисля, че нещо, което е принцип в личния живот, нали, човек да не... се обръща така срещу предишни приятели. Някакси трябва да важи в политиката. Така си мисля, може би съм наивна. Не трябва да има приятелство, но това е друга тема. Мен така съм учили хора, които аз уважавам, които оставиха диря в българската политика, че най-силното оръжие за печелене на обществено доверие е казването на истината.
Аз много пъти съм укоряван, много пъти съм хулен за това, че съм се позволявал да казвам истината от своя чужди. Но ние днес, ако искаме да тръгнем на чисто, да бъдем алтернатива на това управление, корпулентно да го нарека, което съществува, на този нов опит отново да се узурпира властта еднолично от Борисов и да се експлоатира с един тесен кръг негов икономически, ние трябва да тръгнем на чисто. С хората да кажем, какви са ни били грешките и да кажем, че сме готови, разбира се, с много солидна обществена подкрепа да провеждаме друг вид политика, прозрачна в България. Добре, понеже вие сте прав, доста се застояхме в миналото, да чуем една реплика на премиера Бойко Борисов, която той каза в деня на балотажа. ГЕРБ няма да участва по никакъв начин във властта, ако загуби днес. По никакъв начин. И им пожелавам приятна игра на агнешките главички. Агнешките главички. Кои са агнешките главички? Аз не знам кои са агнешките главички и на времето имаше някакви. Искам да ви кажа един маниер на Борисов през годините. Той е майстор да лепи етикети. Използвайки така медийната машина, която го обслужва. Не искам да ви давам грозни примери за разправа с политически противници, които той разправи, които той проведе, разбира се, с ръкавици по такъв начин. Цап, един етикет, айде обяснявай се от тук нататък. Не, нямаме пример. Нищо общо с никакви агнешки главички. Дайте пример. На кого, например, е залепил по този начин етикет? Моля ви се, не ме връщайте назад. Защото са грозни нещата, разбирате ли? Но това е лепени на етикет. Както и кръга, капитал, както за измисления олигарх Иво Прокопиев, който ни се приписва. Защото, вижте, много е проста работата. Борисов се страхува от раждането на истинска дясна алтернатива. Но тя се ражда. Сега, ражда се и скоро време ще е публично на терен и ще го питам тогава как ще застане срещу нас. Кажете за тази дясна алтернатива. Има ли там наистина хора като Никола Никол? Вие по Разградска линия най-вероятно познавате този човек, с който свързват така наречения кръг агнешките главички. Има ли участие Прокопиев наистина? Защо не дадете повече информация за този десен проект? Сега и така партизански, както казва Найден Зеленогорски, се срещате по доби тук и там. Само за партизани не бях определен. И вчера това каза. Партизан. Тази роля, не знам с кои партизани. Преди 9-ти, след 9-ти. Кажете за десния проект. Вижте, аз нямам право да говоря от името на други хора, които са обществено известни личности със своята тежест в публичното пространство. Първо кажете имената. Не, няма да ги кажа. Моля ви се. Не е моя работа. Как може аз да си позволявам? Тези хора ще имат... Прокопиев там ли е? Не, Прокопиев и Никола Николов нямат нищо общо с създаването на проекта. Това поне категорично трябва да се каже. Само видимо или никак нямат нищо общо? Вижте, извикайте ги и ги питайте. Чакайте, аз би казал така. Вие сте човека, който прави нов десен проект заедно с Радан Кънев. Ама не, щом като ви интересува тяхното мнение. Ние, аз казвам и, знаете ли, в правото... Защото Гроздан Караджов каза друго. Каза, били сме, да, бил е Прокопиев на нашите срещи. Много знам, така го перифразирам. Гроздан. Ето, на различни етапи господин Прокопиев е бил сред нас и ние не трябва да го крием, защото не правим някакъв тайн. Да, срещали сме с Прокопиев много пъти. Да, миналата седмица се срещаме. Ама за десния проект. Те му правят... Не за това. Разговаряме за икономически политики. Ние сме сериозно настроени за това в различните сектори да съберем цялата експертиза, която има в страните. Стиснем ли ръцете обаче, че бизнеса и медиите, бизнеса и политиката някакси не трябва да са по този начин на едно място? Плюс медиите. Какъвто бизнес, е случая с Иво Прокопиев? Едрия бизнес и медиите нямат място в политиката и ние няма да допуснем това. Но трябва да си... Се срещали миналата седмица. Добре, може ли, когато има умни, интелигентни хора, които познават реалностите в определени сфери на общественото управление, ние не трябва ли да ползваме тяхната експертиза и тяхната информация? Аз искам да ви кажа един факт важен. В правото има принцип. Отрицателните факти не се доказват. Аз ви казвам, нямаме нищо общо с тези хора. Който твърди, че има тази информация, нека да я извади и да каже. Но аз ви казвам, това е лепение на етикети. Това е маниер на Борисов. Между другото, вижте, скоро време
Тези хора, с които една година ние разговаряме, преговаряме, убеждаваме ги, че трябва да сме заедно в едно мощно движение, което да увлече хората да се промени политическо статукво, те сами ще излязат публично. Голяма част от тях са много добре известни със своите позиции и ще заявят това, че са част от този проект. Нека да им дадем това право. Разбрах ви, времето ни изтече, за съжаление. Финален въпрос. Не се ли уморихте от проекти? Дясно. Не, в политиката трябва постоянно да търсиш разширяване на подкрепата. Кой какви заглавия му слага на това нещо е друг въпрос. И понеже свършваме, да. Аз да попитам, вие като си говорихте преди малко с госпожа Павлова, попитахте ли я, защото днеска виждам какви са заглавията, фирмите на Певски и Златев, отново с най-добри оферти за парчетата на Хемус, на магистрала Хемус. Как така стана онзи спрян търг пролета, заради тежките съмнения, че се дават на Певски и на Златев? Как пак същите фирми сега при нейното управление, при тази организация? Не съм видяла тия заглавия, за съжаление. Иначе, вчера след това излезе тази информация. Вижте, трябва да се спре Борисов от политиката. Този човек е вреден вече за българската политика. Генерал Атанас Атанасов и неговата позиция. Благодаря ви за това участие.